Путен. Здравейте! Можеш да започнеш. Окей. Че разказвам една верна история. Когато дърветата нямат вече листа и студен вятър вее през улиците, когато локвите замръзват и покривите от сняг блестят, тогава е скоро Коледа. Всички хора се радват за този празник. Има ли подаръци? Аз обичам изненади. Вие обичате ли подаръци? Но повече обичам да зарадвам други деца. Децата от град Бургведе в Германия мислят също така. Бързо се разчува, че ще пътува един камион с подаръци към Алеко в България. Много големи и малки хора опаковат с любов подаръците. С удоволствие се разделят децата с тяхните играчки. Надяват се вие да се радвате. Учениците събират всички пакети в училище. В детска градина се събират родителите да опаковат подаръци. Сега трябва да помагат жените и мъже от немски Червен кръст. С камионче събират пакетите от различни училища и детски градини. На дълги редици подават децата от ръка на ръка. Една голяма стая е пълна до тавана. Сега броиме, сортираме и контролираме. Най-накрая всичко е готово за дълъг път. Един голям камион от фирма Къста и Хапке идва. Пак помагат помощниците от немски Червен кръст да се натоварят кашоните. Със сърдечни поздрави за децата и младежите започва пътуването 3-4 дни до България. Днес сме тук и предаваме на всички вас тези подаръци. Не за пръв път виждаме, че това училище е едно важно място за вас. Тук има хора с много ангажименти, разбиране и сърце. Тук учите за живота, имате заедно време за игра и спорт и най-важно, имате приятели. Ние ви желаем весели празници, здраве и мир.